Здравейте на всички! Аз съм Кристиян Щелянов, роден на 25 ноември 2008 година в град Благоевград и съм от ромски произход и съм от град Симитли. В момента живея в Касъл, Германия, в дом за временно настаняване, защото моето семейство ме изостави, когато им казах, че искам да сменя пола, реално искам да стана жена и че съм някакси подобно на жена, закучена в мъжко тяло, нещо подобно. Казах им, че искам да сменя своята вяра и религия, исках да приема исляма, което скоро ще се случи реално. Но реално това ги беси, те ми изгониха, около 10 или 11 часа беше. Те ми изгониха и реално отидох в полицията ми помогна и сега съм в дом за временно настаняване. Споделям своята история, за да вдъхновя много хора, които са в подобна ситуация, също да я споделят, защото според мен LGBTQ правата на хората трябва да се защитават. Аз съм много благодарен, че се намирам в страна, в която LGBTQ правата се защитават. И реално няма нищо странно в тази история, просто ви я казвам, защото мисля, че има много хора, които са в такива ситуации, подобни. Искам да кажа, че не сме сами и че никога не е късно да потърсим помощ. Все пак в България LGBTQ правата не са чак толкова защитени, но в Германия реално LGBTQ правата са много защитени, за което съм много благодарен. Искам да кажа, че реално ние сме хора като всички други и искам да ни приеме за такива каквито сме. Реално LGBTQ обществото също е нещо нормално, не е лошо, не е зло, не е пропаганда, това е просто едно нормално общество, което иска да живее нормален живот като всички вас. Здравейте на всички! Тук е момента да ви